Футбол? Що си ти, мушко дете? Кой играят? Батковците таму? Батковците ли? Играме футбол? Айде. Айде, дой. Айде, тато. Айде, дай маче. Айде, сега ще играме. Пази батковци да не те удрят само. Дойди вамо, дойди вамо. Айде да тръчам. Айде, дай ми раче. Колко си бърз. Пази там вода има, кал? Айде сега назад. Назад! Айде то. Айде! Браво! Слука! Абе да не се умори бе, сърце. Не се умори. А що е това? Знаме ти е това? Ова као си ка знаме е това? Чекай да ви... Како пишува тамо? Како пишува? Знаме? Што пишува Македонија? Батковците играле. Дайте му еднашка на баткото да шутне. Леле, види. Айде, шутни ти. Шут. Браво. Айде сега да одим. Айде да ги